Ма де сте? На една маса. А? Байче, познай кой говори сега? Ма не, много слабо се чува. Викам, познали кой говори сега? Познали? Той ли ти си кой говори? Байче, едно тегло, едни тука салати, едни мезета, едни луканки, ръки. Знаеш какво? Чакай малко да си увеличава говорител, че много слабо се чува. Добре, увеличи си говорител, айде. Байче, увеличи ли си говоритела? А? Увеличи ли си говоритела? Да, увеличих, ма нещо много прекъсва, защото така. И прекъсва, защото в момента се те послава по уредбата. И те слуша цялата махала. Къде сте? Ми от твоя близък приятел Цецко. А, Да. да не бях кръкате. Еми не ти казвам, тегло. Ени тука мезета, ени... Тегло. Тела да видиш тук какво е тегло. Ще дойде, има време. Мен ми каза, че било много хубаво. Брат ти вика пият всяка вечер. Много екстра е направо. Нали? Днеска цял ден са пумпи.